Господи, слава да бъде името Ти, благодарим и Ти, че ни събра тоя следобед отново на молитва. Идваме пред Тебе с вяра, че Ти си дошъл преди нас, преди да се съберем, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни предупредиш за всичко това, което ще бърхлети цялата Вселена. Молиме Те така да ни водиш, да ни пазиш, за да може да избегнем всичко това, което ще има да дойде върху цялата земя. Виждаме това, което става по Европа. По целия свят има предупреждения. Молиме Те за България, за катастрофални наводнения да ни опазиш, катастрофални земетресения да ни опазиш от бедствия, от междуособици, от анархия. Господи, помилвай ни, благослови болните, които са по болничните легла, благослови болните, които са дошли и при нас. Молиме Те да покажеш милост, да ги изцелиш от всяка болест и от всяка немощ, да ни ръководиш този следобед и особено Те молиме за уния, които са тежко болни от рак, от тумори, да стопиш туморите, да изцериш болните, да ги пуснеш на свобода, да се радват и те да свидетелстват за Тебе пред голямо събрание, за Твоята милост, за Твоята любов към човешкия род. Ти за това дойде, за да ни освободиш, да ни очистиш, да ни измиеш. Помогни ни, Господи, да стоим настрани от изкушението, от съблазните, които вилнеят в света, и да предупреждаваш това свят апостол, който обича света, става враг на Бога, да набереме между тях. Благодаря Ти и за това, за този сън, че трябва да има граница, демаркационна линия между църквата и света. Молиме Те да ни пазиш, да пазиш църквите си, църквата си, не само това място, но на всяко място, където и да е по света, да я опазиш от нахлуването на света в църквите, да опазиш пастирите, да опазиш проповедниците, свещениците, митрополите и всички служители, дяконите. Господи, опази всички Твои люди. Молиме Те, благослови нашите родственици, нашите роднини. Твоето Слово ни предупреждава християните да бъдем като роднини, като родственици. И ние вярваме, че сме такива, синове и дъщери на един небесен Отец. И ние Те молиме, Отче святи и праведни, да погледнеш милостиво на това събрание, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни простиш, да ни очистиш, да ни осветиш и да ни водиш, Ти да ни ръководиш, да можем да опазим вярата до край и да можем да кажем като святият апостол: пътя свърших, вярата опазих, сега ми остава венецът. Господи, молиме Те, нито един от присъстващите на това събрание да не се отклони от пътя на вярата, да не загуби душата си, но всички да бъдем в Твоето присъствие, на Твоята сватбена вечеря, заедно с всички апостоли, свети и пророци и от века у годините човеци на живия Бог. Благослови това събрание, подари ни благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за моление, благодат за слушане и сила, и благодат за изцеление на уния, които са дошли с вяра на това място, да получат спасение и изцеление на душите и телата си. Слава да бъде на името Ти. Поклон на святото Ти име, свята Троице, един Бог в три лица. Амин. Thank you.
следващата. Вярвам Словото Божие. Вярвай. Кой номер? 574. Вярвам Словото Божие, както Исус каза, той попечата с кръвта си, той що са молеща, ако изчезнат плетите, слънцето и звездите, у нагла планините, Бог с нас е всякога. Thank you.
първото послание на светия апостол Павла до Тимотея. Старец не укорявай, а увещавай го, както да ти е баща. По-младите пък, като да ти са братя, старите жени като майки, младите като сестри, с всяка чистота. Вдовици почитай, истинските вдовици. Ако ли пък някоя вдовица има деца или внуци, нека те се научат първо да почитат своите домашни и да се оплащат на родителите си, защото това е добро и угодно пред Бога. А която истинска вдовица е останала сама, тя се надява на Бога и пребъдва в моление и молитви денем и нощем. А оная пък, която живее разпуснато, приживее умряла. Наръча им още и това да бъдат безпорочни. А ако някой се не грижи за своите, особено за домашните си, той се е отрекал от вярата си и е по-лош от неверни. За вдовица да се приема жена не по-долу от 60 години, водила един мъж, известна с добри дела. Ако е деца отхранила, странници пригледала, нозе на свети умила, ако е на страдалци помагала и всяко добро дело усърдно следвала. А по-млади вдовици не приема и защото кога пренебрегна Христа иска да се жена. Те попадат под осъждане, защото са отхвърли първото си обещание. Освен това, бидейки без работа, навикват да ходят от къща на къща и не само са без работа, но са и бъбриви, любопитни и говорят каквото не подобава. И тъй, желая, щото по-младите вдовици да се женят и раждат деца, да въртят къща и да не дават никакъв повод на противника за похула, защото някои вече се повлякоха подир сатаната. Ако някой верен или вярна имат къща си вдовица, да ги преглеждат, вдовици, да ги преглеждат, та църквата да се не товари и да може да преглежда истинските вдовици. Презвитерите, които добре изпълняват предстоятелската си служба, да се удостояват с двойна почет, най-вече пък ония, които се трудят в слово и поучение. Защото писанието казва, не вързвай устата на вол, който вършее, и работникът заслужава своята заплата. Обвинение против презвитер не приема и освен при двама или трима свидетели. Ония, които съгрешават и изобличави пред всички, та и другите да имат страх. Заклевам те пред Бога, пред Господа Исуса Христа и пред избраните ангели да спазваш това без предубеждение и да не вършиш нищо от пристрастие. Ръце на никого не възлагай привързано. Нито ставай съучастник на чужди грехове. Пази себе си чист. Не пий вече само вода, но употребявай малко вино поради стомахът си и честите си боледувания. Греховете на едни човеци са явни и ги предварват в съд, а на някой отсет не се явяват. Също и добрите дела са явни, а които не са такива, не могат да се утаят. Амин. Молим се. Старец, не укорявай, а увещавай, та, като да ти е баща, по-младите пък като да са ти братя. Кой човек е старец? Според вас, кой човек е старец? Според мен всички пенсионери вече са старци и старици. Щом са пенсионирани, щом властите са решили, че вече могат да почиват и трябва да почиват, те вече са устаряли. И такива хора не ги укорявайте. Първо трябва да ви кажа, аз сънувах сън, че този салон е много голям, натам е много дълъг, тук стоят количер, тук стои Димитър и още един мъж и започват да чистят пода. И чистиха може би 2 метра, като чистиха се получи толкова буклук върху помещението. И изведнъж както чистиха, аз бех там до прозореца и ги наблюдавах,
Изведнъж Димитър Куличев се изпари и изчезна. Так и изчезна. Тогава другия мъж дойде до мене и вика, виж, и аз погледнах през прозореца. Значи, ако сте гледали телевизията за бедствията в Южна Германия, виждате каква е водата там. Кал. Залива до, тук, до стената, но тук има две стъпала, нали, за да се влезе тук и той стои там и ми казва. Тая кал е света. Трябва да има граница, демаркационна линия между света и църквата. Не позволявайте света да влиза в църквата. Трябва да има граница. Ние живеем в този свят, но ви моля, не внасяйте тук проблемите на света. Не занимавайте с лъжите, измамите на политици, на хитреци, на антихристи, на комунисти, на франкмасони. Не ги внасяйте тук. Внасяте мърсотия тук. А това, че има много мърсотия в църквата, не означава само за тази църква, изобщо за църквите. Изобщо за църквите, защото много хора, вие знаете, че на трима души, нали, на мен се даде, на една сестра и на един брат се даде едно и също откровение. Глас, който говори и казва. Всички, които читат блудството и прелюбодейството за нищо, имат отворени вратите на ада пред себе си. Имат вратите на ада пред себе си отворени, които читат блудството и прелюбодейството за нищо, за една игра, за една, какво казват тия, авантюра, една авантюра. Но това, което аз ви казвам, нали, 99% от болните от рак на гениталите са изневерявали на мъжете си и жените си. 99%. И за това, какво трябва да направят тия, които са го направили? Изповед. Изповадаш греха си, оставяш го и го оставяш, не само да го изповадаш, утре пак да отидеш да вършиш също. И така, стар човек, не укорявай, който и да е, защото силите на старците, аз съм отдавна съм станал старец, 42, 94, 2004, 2014, 37 години. 37 години съм старец. И постоянно ме укоряват хората. Затова ме укоряват, за това ме укоряват, ама аз търпа, трябва да си и правя, какво да правя. Но тук пише, не ги укорявай старците. Стари хора не ги укорявай, каквото и да направят. Грешил е, го в мисли, забравил, паметта е намаляла на старите хора. Силите са намаляли на старите. Силите им намаляват. Не може да се иска от тях това, което се иска от младия човек. И през цялото време, и през миналата глава, и по-миналата, и тая глава, апостол Павел учи Тимотей как да се отнасят хората в църквата, как да живеят, как да общуват помежду си. И то е ясно как. Увещавай възрастния, като да ти е баща или майка. Увещавай ги. Сестро, не мой, не дей така, не дей се притеснява, не се плаши, не мисли за утрешния ден, Бог ще промисли. Така, старите жени като майки, младите като сестри, като родственици с пълна чистота. Вдовиците почитай, уважавай вдовиците, Бог държи на това вдовиците да се уважават. Но, не знам защо, казвам ви, за мен е една тайна, когато бех млад, и мислях да се женя, той молих се на Бога да се ожени, не съм ти казал да не се жениш, може да се ожениш, но не се жени за вдовица или за сирача. Едно обед. Нито за сирача, нито за вдовица. Не знам защо. Той си знае защо. Може би, защото вдовиците не са такива, каквито ги пише тук в... нали, а трябва да бъдат почитани вдовиците, загубили се
съпруга си, но пък аз знам и познавам такива вдовици, които са останали верни на Господ, макар че са загубили мъжете си, станали са по-ревностни, станали са молителки, молят се денем и нощем на Бога и така изпълняват Божията заповед. И тук как да се грижат църквата, да се грижат за вдовиците? Ние не сме такава организирана църква, където се получават помощи, с които може да помагаме на вдовиците, но единично можем, ако знаем за една жена вдовица, че има проблеми, че с малка пенсия, всеки един от вас може да й помогне. Може, ако нема дърва, да й се насечат дърва или да й се купат дърва, или да се плати парното, или да се направи. И това нещо да става така, че не да се бие барабана, а да се пази в тайна и за такава дейност ще получите награда. И то сериозна награда. Същото и с сираците. Нали? Ние виждаме, че и между нас идват сираци, ама те не седат тук, се не поседи малко из вратата и идват само заради помощите. Въпреки това, на такива кръгли сираци сме задължени и трябва да им помагаме. Без да ги питаме вярващи и невярващи. Но ако те не повярват, докато са на тая земя, това че са сираци, няма да им помогне с нищо. Ако си отидат в този свят без да повярва в Господ, ще трябва да се явят на страшния съд и да отговарят за делата, които са вършили през живота си. И така, ако има вдовици, които имат сираци, да, които имат деца, внуци, те са длъжни, внуците или синовете и дъщерите, да се грижат за твоите майки. Която е истинска вдовица, тя е останала сама, но не е сама, а и с Бога, пребъдва Бога и денем и нощем се моли на Бога. Това е служение и то много сериозно служение. Много по-сериозно е да стоиш цяла нощ да се молиш за болни, отколко да на вона да говориш, да четеш Словото и да говориш или да проповядваш. Да си, стоиш в усърдна молитва за хората, които са около теб. И когато такава вдовица се моли, нали, аз съм чувал от устата на такива вдовици, че когато се молят, започват да идват в мислите и тя се моли и казва: Господи, благослови Петър, Иван, Христо. И в мислите ми започват да и нови хора и се чудах колко много хора съм познавала ми. И така може да прекара цяла нощ в молитва. Блаженна е такава вдовица. Такава вдовица да се приема в църквата и църквата да се грижи за такава жена. Нали, която е сама. Но има условия. Трябва лое да води един мъж. Да не се е развеждала или след като се е развела мъжа и да е умрал. Да е известна добри дела, да е отхранила деца и да ги е възпитала във вярата, да е приемала странници, да им помагала, да е умивала нозе на светии. Това нещо е било практикувано в първата църква, че когато дойдат апостоли или други свети, стопанката може да измие краката, но днес не е за препоръчване. Защото имаме такива случаи, когато един пророк от Божия църква отива в един дом, един ромски дом, и чете това слово и казва: сега ти трябва да ми измиеш краката, събува си обувките и чорапите, тя донася един леген, почва да му мие краката, в това време влиза мъжа и с едно дърво и като ги почва бой и не го е посинил и не е посинил и то се е разчуло там в техното село и като се прибирам, казва пък вечерта, той му го свидетелства. На вратата ме чака жена ми с една тарва, вика, като ми издрънка с тарвата по главата, та ми дойде. И затова
препоръчва вече такива, нали, да не се съблазняват мъжете да карат жени да им мият краката. Но едни други, казва Исус, да си измиваме краката. Нали, аз съм го правил, на мен са ми мили краката, не жени, а мъже. Нали, братя, във Божия църква го практикува това, което, нали, аз съм убеден, че това не е станало по време на Тайната вечера, а е станало предния ден, защото го говори в Йоанна. И не е редно, след като сме пипали тялото на Исус, след това да миеме краката на хората. Не е редно, трябва да се прибираме с тялото и с кръвта на Исус, да се прибираме вкъщи, да не ходиме по ресторантите оттам, да не ходиме по домовете, по кръчмите, по ресторантите, а от църквата да си занесем благодата вкъщи и там да се помолиме, отново да се помолиме, от Бога да си спомним за кръвта и раните на Исус. Така го разбирам, но съм го правил и аз съм се, нали, в Божия църква това се практикува, не е наша работа ние да ги критикуваме, но те пак да не ни критикуват, защото кой както убеден така да постъпва. Но Исус го казва да се смираваме, да почитаме другия повече. Но има нещо, някаква тайна, когато ти смириш да измиеш краката на брата, който ти е дошъл на кости, има тайна в това нещо, чувстваш, че Господ те благославя заради това смирение. И ние трябва да се смиряваме. Но по-млади от 60 години вдовици не приемат, защото след това искат да се женят и като приемането на това служение като вдовица е таинство, което ние го приемаме за таинство, такава жена или сестра, която е загубила мъжа си и решава да остане вдовица, тя казва пред църквата, решавам да не се жена, нали, да остана вдовица, да преживея живота си. В после молитва и от опит, казва апостола, след това решават да се женят и попадат под съждение, поради са дали оброк пред Бога и след това нарушават този оброк. Също не било да се дават оброци, че няма да се женим или има да се омъжваме и след това да ги нарушаваме. След това ще получим наказание. По-добре е да не се дават такива оброци. Защото познавам и такива младежи, които отидаха по манастирите. Ставаме монаци, ще ставаме митрополити и напуснаха манастири. Трудно било там, ами трудно е те там. Хората са наредили така, знаят, че е трудно и им дават, ако не се лъжат, 2 години послушници. Послушание. Послушание. И ако не издържат вече, ги отпускат, нали, без да ги ръкополагат за такива, за монаси. Не е лесно така, но хората отстрани, монахини, верно има и такива монахини, няма да ги крием и тия работи, защото една монахиня дойде между нас тук, отишла от Мара Пашова, аз ходих и спах при брат Петър и той ме завиваше през нощта и вика, спавай чадо, спавай, спавай чадо. Никога не е идвала и не е спала у дома, а и разнася, това е срам и позор за за пагона или за дрехата, която тя носи като монахина. Лъжи! Какво се печели с това? Ми тя изпълнила некоя нарежда на некой другар там от Държавна сила, че каже, че си изпала при Петър Велев и там той те е завивал и така. Ако е изпала, няма проблем, нали? Аз няма да се отричам, но когато лъжи, трябва да бъдат изобличавани пред другите, за да знаят другите каква монахина е. Защото се повлекоха некои по една друга монахиня Мария, майка, Мария, майка, каква майка? Тя се оказа, че проповядва лъжа. 4. Единен Бог. Бог Отец, Бог Майка, Бог Син и Бог Святи Дух.
И оттам се оказа, че това е опасна ерес в Украина. Развратници събират момичето от тук от България, ги пращат там и Георги трябва да забременят от пастира. Трябва това да се говори, народа да го знае. Да не се повлича по такива лъжи. А иначе и с униформата на монахиня. И он е с кръста. Пьотър ли беше свещеника? И той дойде у нас пиян. Ама пиян смърди на бъчва. Викам, ти се напил като про себе, къс свещеник си. Ами напих се, вика, защото идвам да говоря с Петър Велев за кураж, за смелост, вика, да придобия смелост. Ама Петър Велев не ме да се боксира с тебе, бе. Ами човек, какво се плашиш от Петър Велев, бе? Не бой се, бе. Така, такива хора и такива вдовици и такива монахини, Господ да ни опази. Но тие, които са истински монаси, монахини, решили се, стоят твърдо, устояват, трябва да ги почитаме и уважаваме, защото денем и нощем се молят на Бога. Освен това, тая вдовица, която живее разпуснато, разбирате какво значи разпуснато, умряла е приживе. Приживе, тя е мъртва духовно. Вдовица, която живее разпуснато, днес с един мъж, утре с друг. Освен това, такива вика ходят от къща на къща и са бъбриви, любопитни и говорят каквото не трябва. Проповядват, стават проповеднични. И затова е забранено на жени да проповядват. Един брат ми показа сега, Джос Майер, вие много сестри я слушат, носи тамплиерски кръст. Ето тук е един голям тамплиерски кръст. Кому служи тя? На кого служи? Затова внимавайте кого слушате и как слушате. Но по принцип Божието Слово е категорично. Забранявам на жена да получава в църква. Край. Пастирки, епископки, не знам какви, и сега искат и патриарши да станат, или владически, но трябва да внимават, защото живота е много къс, много бързо минава този живот. И каква полза, ако си станала пастирка или си станала владичица и се събудиш в ада. И затова апостола съветва младите вдовици да се оженят повторно, да продължават да раждат деца, да въртат къщи и да не дават никакъв повод на противника за похула. Защото някои вече се повлякоха подир сатаната. Явно той познава такива млади вдовици, които са се повлекли по лукавия. Ако някой верен или верна имат къщата си вдовица, да ги преглеждат, да църквата да не се товари и да може да преглежда истинските вдовици. Презвитерите, които добре изпълняват предстоятелската си служба, да се удостояват с двойна почет. Най-вече пък ония, които се трудят слово и поучение. Но тук ще трябва да отворя една скоба. Които добре изпълняват предстоятелската си служба. Които говорят чистото и пълно Христово Евангелие. Презвитери, които проповядват лъжи, презвитери, които лъжат от амвоните, че Дева Мария родила 5 дъщери и 5 синове, никакво уважение. Ама никакво уважение. Това са лъже учители, лъже пророци, лъже пастири. Това е истината. Трябва да се говори истината. А ония, които говорят истинското слово, с двойна почет. Да ги почитаме и да ги уважавам. Не може да уважавам аз един лъже учител, който говори, че Дева Мария родила 5 дъщери имала и 5 синове. Това е лъже пророк и лъже учител. Той трябва да бъде неизвергнат от църквата. Трябва да бъде и те, които го слушат, трябва да напуснат тая църква. Защото стават съучастници на неговите дела, на неговите гнусоти и хули против майката на Господ Исус Христос.
Не, че жена, която е родила 10 деца, е грешница. Не, моята баба е родила 9 деца. 9 деца. Прабаба ми е родила 12. Обаче две близнета са починали и 10 са останали живи. И е била на голема почет в селото. Създали тия 9 деца, са създали семейства. Нали, оттам аз имам 26 първи братовчеди. И 78 втори братовчеди. Но такива жени са на почет, те са нали, почетни майки. Защо да уважаваме презвитерите, старейшините, пастирите? Защото писанието казва, не вързвай устата на вол, който върше. И работникът заслужава своята заплата. Работникът заслужава своята заплата. Освен ако той по собствена воля не желая да получава заплата. Такъв един пастир, който цял живот проповядваше Словото Божие и не получаваше заплата, беше Димитър Куличев. Димитър Куличев проповядваше цял живот безплатно. Работеше като зидар. Зидар. Строителен работник. Зидар-омазач. Получаваше си заплата оттам и проповядваше. Такъв е и апостол Павел, който не е получавал заплата, а е работил със своите си ръце, произвеждал е палатки, които палатки са се продавали и така не е само за себе си е събирал, но е и какво помагал и на другите. Помагал е и на другите. Но другите, които проповядват, имат семейства, те имат задължения към топлофикация, към енергото, нали трябва да си плащат консумативите, имат задължения към деца, съпруга. Те трябва да получават заплати, но какви да бъдат? Предния глава разгледахме какви трябва да бъдат. Да не са алчи за гнусна печал. Защото когато се моли за пастирите, между другото, видях един надпис на Министерството на вътрешните работи, когато се молих, казвам, Господи, тия пастири са проповядвали Словото Божие. Те са се трудили. Те са се трудили, нали? Те са трудили в църквата. Те заслужават, нали, твоята милост. Но Господ ми отговори, няма милост за предателите. Ако искрено не се покаят, няма да има милост за предател. Но те са работили, те заслужават заплатата си, както казва апостол. Никой от тях не е ощетен. Всички пастири са получавали заплати. Те са служили и са получавали заплати. Какво искат? А спасението не е заслужението. Това го запомнете. Спасението не става заради служение, заради си дякон, дали си пастир, дали си проповедник, дали си монах, дали си монахиня, дали си митрополит. Не става за това. За това получава заплата на тая земя. А спасението става по милост, по благодат. Имаше един епископ Николай, по време на комунизма и когато кажеха в Александър Невски ще проповядва епископ Николай, църквата беше пълна до вратата. Сега идете на църква и ще видите в Александър Невски празна. Тогава беше пълна до вратата. И един ден той слиза по стълбите и архимандрит Методий го пита: дядо Николай, ти вярваш ли, че ние с теб ще влезнем в небесното царство? А той се усмихва и казва: по милост, брат, само по милост. Ако мислиш, че ние с тебе сме го заслужили небесното царство, загубени сме. Загубени сме. Този човек е бил в затвора. Едно добро дело научих аз, нали, че патриарх Максим
е отишъл при Тодор Живков и казал, знаете ли какъв човек държите в затвор? Свят човек. Този човек е светия. Той е свят човек. Пуснете го от затвора и му дайте възможност да проповядва. И когато той проповядваше, проповядваше със сила и се усещаше помазанието на думите му. И вярвам, въпреки това, че по милост дядо Николай и дядо Методий са там в небето, те вече са покойници, но и дядо Методий проповядваше, е тук, е говорил това събрание. Православните християни почитаме светиите. Това е много добре. Обаче Господ иска не само да ги почитаме. Господ иска от нас да приличаме на светиите. Да приличаме на тях. Не само да им се възхищаваме, а да им подражаваме. Да им подражаваме. Днес е света Марина, нали? Добре, брат Патриков, къде изчезна, да, като дойде. А, отиде ли си? Или е тук? А, вънка, да, добре. Да прочете малко житията на светиите, за да видим какви жени е имало. Какви жени, които са служили на Бога. И тук една препоръка. Ония, които се грешават, изобличавай ги пред всички, та и други да имат страх. От друга страна, апостол Яков ли казваше как да бъдем изобличават, как да изобличаваме грешни. Първо на саме, после пред Бама свидетели и тогава пред църквата. Тук обаче пише до Тимотей пред всички, за да имат страх. Заклевам те пред Бога, пред Господа Исуса Христа и избраните ангели да спазваш това без предубеждение. И да не вършиш нищо от пристрастие. Нищо. Той ми е симпатичен, него ще го защита. Он ми е несимпатичен, него ще го нарежа. Не. Симпатичният се грешава и го изобличаваш при църквата. За да се спаси душата му, защото твоята симпатия ще му помогне да отиде в ада. По-добре го изобличи, по-добре го накажи, ако ти е син, отколко да гледаш и да чакаш как пищи после в ръцете на дяволите. Ръце на никого не възлагай прибързо. Нито ставай съучастник на чужди грехове. Пази себе си чист. Панчо може да ви каже, че брат Холи от Чехия дойде и каза, брат Панчо има дарба да полага ръце за изцеляване на болни и Панчо почна да полага ръце и той ще ви каже какво му се случи. 8 дена ме боля глава, без да стои да ме боли. И то два пъти. Не полагай прибързано ръце над болни хора. Защото това са демони, бесове и няма да има резултат. А има резултат, когато ние ги попитаме, ако имаш изневерява ли на съпругата ти? Да. Имаш ли сексуални грехове с семейна жена? Да. Давал ли си съвети на съпругата ти и на други жени да абортират? Да. Моли ми се и той човек оздравел. Питаме друг мъж. Изневерявал ли си на жената? Е, че кой мъж не изневерява? Умира. Умира. Ето казвам, също той и обратно са жените. Имаш ли аборти? Имам. Колко? 3. Другия 5-6. Изневерили на мъжата? Да, изневерявала се. Имаш ли връзка с семейен мъж? Оскърнили семейно? Искам това дебело да подчертая. Запомнете го, мъже и жени. Това е страшен грях пред Бога. Оскверняване на семейно постел. Така е записано в Библия. Тая, когато осквернява семейна постеля, децата й ще бъдат прокълнати и внуците. Защото внася оскверняване на цялото общество. Да не говорим за тия тук, да не ги споменаваме тук в църквата, дето
групов секс, не знам какъв секс, с обратни и с не знам какви, и вършат гнусоти, какво е това? Содомски грехове. Содом и Гомор. За те ги чака жестоко наказание, ако не се покаят. И така не полагай прибързано ръце, а питай, вярваш ли в Бога? Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Нали, казвал съм ви, аз съм си го записал този случай. Идва една сестра дома да се молим за нея, болна от рак. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че е роден от девица? Вярвам. Вярваш ли, че е умрал на Голгота на кръста? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. Вярваш ли, че дойде втори път? Вярвам. И чувам в мене, вътре Святия Дух казва. Лъже! Лъже! Викам, ами сестро, защо ме излага? Защо ме излага? Ами ако не бех те излагала, вика, ти нямаше да се молиш за мен. Ти нямаше да се молиш. Ами щех да се моля. Ако беше казала, не вярвам, а щех да те попитам. Искаш ли да повярваш? Искам да повярвам. Ето и на Евангелие. Чети това Евангелие и ако вярваш, че това, което пише в Евангелието е истина, ти ставаш вярваща жена. Ти си вярваща. Какво щеше да стане, ако полагам ръце на такъв човек? Няма да оздравее. Няма да оздравее. А и не бива на такива хора да ставаме адвокати и да кажеме, да, тя каза, че вярва, тя каза, че вярва, ама дали вярва? Ама дали вярва? Не ставайте съучастници и не се товарете с чужди грехове. Архимандрит Методий по едно време живееше в нашия блок, в вход 3, аз съм в вход 2. Идваше и сядаше на пейката пред моя вход и аз сядах при него и си говорихме. И той ми каза, брат Петре, моли се за мене, защото нощно време не мога да спа, чувствам страхотни болки по цялото тяло. И аз се моля за архимандрит Методий и му казвам, ама дядо Методий, то пише, нали, Библията, по-малките се благославят от по-големите. Аз съм малък, аз съм мирянин, ти си архимандрит. Абе, вика, моли се за мене. И аз се моля за него и сънувам. Не знам защо, но там, пред този хотел, преди японския дол в Лозенец, как се? Хемос. Точно пред Хемос, дядо Методий, на кръстовището е затънал до колене в кал. И 6 души, 6 ангели, 6 дяволи го бият. 6! Ама го бият с камшици. Бой! И аз се моля в съня и казвам, Господи, защо си допуснал тия дяволи да бият твоя служител? Архимандрит Методий. Защото той е вземал греховете на 6 души върху себе си. И аз казвам, ама Господи, нали ти си умрал на Голгота на кръста за греховете на целия свят? Защо дядо Методий ще взима греховете на други хора? Така е, ама Методий не мисли така. Това беше съня. Идва дядо Методий на пейката и аз му казвам, абе, дядо Методий, ти си Божий служител, свят човек, как може така, не знам защо, но това и това сънува. Вика, вярно е, Петре, вярно е. Тия 6 души са много добри хора. Те са добри хора, ама не са вярващи. И понеже са добри, и аз си казах, Господи, той човек не вярва в Теб, ама виж колко е добър, помага на църквата, дава пари за манастира, не знам какво прави.
аз имам неговите грехове върху себе си, моля те да го изцелиш. Еми, щом взимаш греховете му върху себе си, трябва да ядеш боя за тия грехове. И вика, верно е. Не може да взимаме греховете на хората върху себе си. Но аз съм го чувал това. Чувал съм го от майки да казва за децата си. Взимам греховете и върху себе си. Или дъщеря за майка си. Взимам греховете и не можеш да ги вземеш, не можеш да ги понесеш. Не можеш. Не можеш. Защо? Защото за да понесе някои греховете, на някой трябва да е непорочен. Кръвта му да е свята. А ние сме пълни с грехове, ще има грехове и на другите. И за това тук ни предупреждава и предупреждавате ми. Той не се товари с чужди грехове. Не казва и аз взимам греховете му върху себе. За съжаление, един свещеник долу в Камарци, един млад, над току-що беше и се молехме там за някакъв човек и той, както се молеше, изведнъж, Господи, аз имам греховете на този човек върху себе си, моля ти се изцели. И аз се панавим, чакай бе, как ти взимаш греховете? Аз имам греховете му и взема греховете върху себе си и след 5 дни го извикаха митрополията и го уволних. И той се чуди сега защо са го уволни. Дали аз не съм го наклепал в митрополията, че е вземал. Но не може, разберете, не се товарете с чужди грехове. Псалом 103, 15 стих. Псалом 103, 15 я намерете. Ниви на човека са като трева, като полски свят, така са. Ама това е в протестантски. 103. То е равностоен на 102 от православно. 102, а протестантски. Абе както иде, нали? Понеже 23-я не пие само вода, но потребява малко вино. И сега, понеже говорихме миналата събота за виното, че пише в Библията на няколко места, Бог ще благослови хляба ти и виното ти. По протестантските преводи са изменени и виното са го махнали, за да не се учат да пият вино. И ще ти благослови хляба ти и водата ти. И сега тук апостол Павел съветва Тимотей да пие по-малко вино. Така че една чаша вино не е такъв голем грях, както се счита по евангелските църкви. Ау, той пи една чаша вино. Той па пи една бира, оня пи, не знам какво пи. Не е така. И при мен идват млади хора и казват, читират ми този стих и казват, ими аз мога да си пивам вечер време по една чаша вино. Какво трябва да им кажем на тия младежи? А ти имаш ли чести боледувания на стомаха? Ами нямам. Е, що? Що нямаш, нямаш нужда от чаша вино. Нямаш нужда. Ако имаш чести стомашни боледувания, пи по-малко винце. Няма страшно. Греховете на едни човеци са явни. И те ги преварват в съд, а на някои отсетне се явяват. Също така и добрите дела. На някои хора добрите дела са явни. Те правят добро и всичко е явно. Но на някои хора добрите дела ще се явят отпосле. Те са скрити и затова Господ ни съветва Божието Слово да вършим добрите дела на тайно. Не явно. Не явно. Ако ще подарим на някой нещо известна сума, той да не знае, че ние я подаряваме. Никой да не знае. Тогава Господ, който вижда в тайно, ще ни въздаде наяве. Нали? Ще ни въздаде наяве. Това е тая глава. Ако има въпроси, нещо, ако съм пропуснал, защото миналия път съм вторник
пропуснах там за какво беше за яденето и по въпроса за храната и за яденето, дали апостол пише до Тимотей, учители, които съветват хората да се въздържат от храна, която е добра за ядене и която се освещава чрез Словото Божие и молитвата, всичко е добро за ядене, обаче чревоугодничеството не е добро пред Бога. Не е добро. Не е добро и за човека. Защото човека, нали, ако се пусне в угаждането на ястия и специални питиета и специални ястия, тогава се увлича много, се грижи за плътта, а тя ще си отиде от този свят. Плътта, духа и душата ще останат. Кажи, брат ти, кой си? Значи, виното не е само за лекарство. Псалом 104:15 стих е по протестантски, той казва така. Какво казва? 103 сигурно е така. 103 е православно. Ема там е този на сътворение. Да, дай, кажи какво казва. Само на сътворение. И вино, което весели сърцето на човека и прави да лъщи лицето му повече от тървено масло. Да. И хляб, който уякчава сърцето на човека. Така е записано. Значи не само за... И за веселие става. Да, да. Само че не е пиянство. Виното весели сърцето на човека и така. Ако много сте измъчени, оттъжнени и затова Православната църква има обичай на погребението, ако е починал млад човек и другия много е съсипан и съкрушен, дърпат го на страна и му дават да пине една чаша вино, за да се, когато човек пине малко, да се поуспокои. Добре. Това е. Имате ли нещо върху тая глава? Няма да говорим много. Имаме гости. Добре дошли. Добре дошли, приятели. Да сте живи и здрави. Добри ли сте? Добре ли сте? Здрави ли сте? Всички. Слава на Бога. Ами кажете, ако имате нещо да ни кажете, за да се радваме и ние. Няма нищо радостно в Западна Европа. Сега вече ги отворих, но пък хората спряха да ходят. Така не. Ако обичаш да дойдеш по-близко, нали, да чувам, че аз не чувам. Да станете. А е добре, ако е Божията воля, па и да се запише това свидетелство. Кажи сега на хората, какъв беше проблема и какво се случи. Ами не, няма проблеми. Просто живеем в трудни времена. Западна Европа... В момента има наводнения в Люксембург и те са много впечатлени. И тя целият град е със наводнения. Откакто започна COVID-пандемията, закриха църквите при нас в Люксембург. Сега вече отпуснаха нещата, но дълго време имаше ограничения, службите бяха онлайн и вече като ги откриха след известен период, хората пък престанаха да ходят, както преди. Но иначе... Ние ходиме в православна църква, ние там не сме спирали да се събираме веднъж месечно, има богослужения. Коя държава е това? Люксембург. Люксембург. Никак не чува. Те не са тук.
Но казвам, че сме под диктатура, защото се налагат правила, които не са логични. Просто против волята на хората. Да. И надявам се това да не дойде в България, хората да се пробудят, да се да противостоят на тези мерки. Налагат задължително вакцинирането. Да, вакцинирането сега се работи върху това да се наложи на всички. На целия това. Ако се молим както трябва, Господ ще ги смугне. Вие как мислите по този въпрос относно вакцините? Относно вакцината, аз знам, че това е демон и той не се плаши от вакцината. Ние видяхме, че един много известен журналист, Коритаров, го вакцинираха и след два дни почина. Не можа да го спаси вакцина. Аз съм твърдо убеден, че това е демон. Аз съм го виждал във видение, виждал съм го и в надел, когато преди няколко дни ми се обадиха в Пирогов, не от Пирогов, друга болница. Сестра Пенка е в критично състояние на двойна там доза кислород, половината и бел дроб не функционира. Не могат да й помогнат лекарите. И по телефона се молихме. Тя изповяда пред мене греховете си, какво е грешила, какво е правила, нали, през маската. И след като се помолихме, на другия ден е почти здрава. Защо е здрава? Защото молитвата ми беше такава. Дух на коронавирус. В името на Исус напусти духа, душата и тялото на сестра Пенка. И аз усещам сила и присъствие и помазание. Напусни тялото. И тогава лекарите виждат, че е станала промяна, нещо. И една от болните също вижда, че тя умира и изведнъж става добре. И тази другата жена също пожела да се моли ми по телефона на другия ден за нея. Дали тя изповяда, нали, че е православна християнка, ходила на църква. Само не разбрах дали там в руската църква Свети Серафим, нали, има някакво там. Дали там е ходила, дали на едно нещо каза Свети Серафим. Мисълта ми е, че това е демон. И той демон атакува хората, когато вършат какво? Грях. Когато има база и може да атакува човек. Затова по-добре пазете се от греха, отколкото да си биете инжекции. Защото ако си биете инжекциите и отидете и извършите грях, няма да ви помогне. Няма да ви помогне. Ако стане задължително. Ако? Стане задължително вакцина. Е, ако стане задължително, моли ми се, Господи, да не ме увредат, съгласяваме се. Трябва да се покориме на властите, ако е задължително. Но надяваме се България да не стане задължително. Но за България има друга опасност от това, че народът се е повлекал където не трябва и ето това, което ви казах, вие може би ви нямаше всички в началото казах, че сънувах сън, че тук салона е много голям, много дълъг и много широк и от едната страна тук е Димитър Куличев, покойният пастир и тук е друг мъж и чистят вода и чистиха около 2-3 метра. Когато и чистиха около 2-3 метра, се получи буклук, е толкова голям буклук пред тех, нали? Има буклук в църквата, има грах в църквата. И изведнъж, както аз бех там до прозореца и ги наблюдавах, изведнъж както ги наблюдавах, а Куличев изведнъж така, так и изчезна. Тогава другия мъж дойде при мене и ми каза, погледни през прозореца.
Като погледнах, виждам вода, но такава, каквато я дава там по Южна Германия, нали? Тъмна. Кална вода. Е, тук е добра тата. Добра тата. И той казва, трябва да има граница, демаркационна линия между църквата и света. Трябва да има граница между църквата и света. И когато има такава граница, злото няма да влезне. Обаче влезне ли калта вътре, влезне ли греха вътре, ще влезнат и болестите и наказания. От това се иска, да се пазим от греха. Във всякакъв вид и род грях. Най-опасният грях на християнина е гордостта. Да не се възгордея като дявола и знаете какво се случи с дявола, когато се възгордя. Аз съм от пет рода православни, аз съм от четири рода евангелисти. Никаква полза не имаш от тая гордост. Дори в спорта, наблюдавайте треньорите, които говорят преди мачовете и ще видят. О, аз съм сигурен, че ги победа. Може да се обзаложи, че този отбор ще падне. Не зависи от способността на играчите, зависи от гордостта им. Възгордяли се, ще паднат. Зависи от смирението им. Много пъти съм ги наблюдавал. Особено фрапиращ беше случая, заминават български отбор да играе с чехите, за европейско ли, за световно. О, чехите са ни вързани в кърпа. О, чехите, о, чехите, и си дойдох от там с 5 гола. Подценили са ги. А? Подценили са ги за това. Е, подценили са ги. С 5 гола си дойдоха българите и на летището ги питат какво стана, бе, какво стана, бе, нещо, оплетохме работата. Не може. Бог се противи на всички видове горделивци. Горделиви политици, горделиви пастири, горделиви учители, горделиви митрополити, горделиви. На смирените дава благодат. На смирените дава благодат. Добре, тук ще прочита списъка на спущащите се. Ще се молим за вас. Брати и сестри, молете се молите на Господ за Христина, 32 годишна, оперирана от рак. Не се получиха усложнения, да не се получат усложнения. Приплитане на червата и отново болница на операция. Но се получиха усложнения и тя отново на операция. Кристина, да се покае, да изповяда греховете си. Тя е Красимира. Красимира била, Красимира. Красимира. Бащата на брат Тишо ли? Да. Тишо. От Бургас, Георги, е с левкемия и проблеми в простатата. Милост Господи за този наш брат. От Бургас. Задължител вероучение в училищата отново и целение на кръвното. Искам да ви кажа нещо за моето кръвно. Слушах по телевизията докторите да казват: спрете употребата на сол и няма да имате проблеми с кръвното. Същото е казал личният лекар на сестра ми: спри да ядеш сол и няма да дигаш кръвното. И маса хора спират да ядат сол. И аз спрей да ям сол, обаче кръвното то 200, то 100. То под 100. То не мога да ходя. Спрей да ям сол. И сега в жегата много обичам. Научиха ме, аз имах квартиранти мексиканци, те ме научиха да ям диня с сол. И е много вкусна. Попитайте, ще видите. Обаче вместо диня с сол...
започнах да си купувам нещо лети, а те ми купуваш, бе. Чипс. Купувам си чипс, ям деня с чипс на село и кръвното 130/80. Не мърда. Значи не е верна тази история с солта. Ето, върху себе си го изпитах. Изпитах го върху себе си. А той е солен, той е чипс, сол на езика ти е солен. Опитай, брат Димитре, чипс с диня, капай си диня и пробай, може път твоето кръвно да падне. Но аз мисля, че и друга е причината, че вие се молите за мене, Господи, за това дядо Петър, нормализирай му кръвното да го видим пак в събота. Че от Бога е всичко, брати и сестри. От Бога е. Но не се плашите сега. Той е Балтов, дето го сменяват сега и се дига тая дюрантия. Аз го гледах в едно предаване, ама преди 2-3 месеци. И там едни доктори казват, никаква сол, да се спре солта, не давайте на децата сол. Той ги слуша, ви. Абе, оставете децата на мира, бе. Оставете ги децата да си едат колко им се яде сол, бе. И питат друг един лекар. Ако дадеш 200 грама на сина ти сол, ще я изеде ли? Е, не може да изеде, чак 200 грама. А колко му се даде си мисли детето, що му се яде сол? Абе, оставете ги, бе. Самия организъм подсказва какво трябва да ядеш. Солено ли да ядеш, безсолно ли да ядеш, солта ти се. Самия организъм ти подсказва. И нали, той е директор на Пирогов. Сега по-разбира от мене, нали? По-разбира от мене. Но са го мръднали сега. Защо са го мръднали явно? Защото не е от техната партия и не се кланя на тия величи. Но добрите лекари, казва писанието, да ги имаме на почет. На почет. За да стане директор той на Пирогов, явно, че е бил истински лекар, че е бил специалист, нали, и така нататък. Сега не ни харесва, защото не е от нашата. Не е от нашата. Е, това е грешката на българите. Така продължаваме. Но брат Димитър, освен за кърното, има още една нужда. Вероучение. Вероучение. Да се молиме за вероучение. Българските училища, задължително. Тогава България ще се оправи. Но, когато един народ избира това, що не разбира, не знам как ще се оправи, дори да учи вероучение. Господ Исус Христос да е съвършено да излекува раната на крачето на Венеса. Венеса. Причинена от изгарен. Сестра Ваня. Венеса. Ванеса. Ванеса. Крачето изгорено на детето. От какво? От лютията. О, от лютията. Пробала е лютията да не е топ. Или. На 4 години. Добре. Брати и сестри, да се помолим и за сестра Здравка от Божурище, паднала е, има болки в ребрата, вече пукване или чупане е установено. Не е установено. Бог да помогне да спре болката и да заздрави ребрата и за да може да се обслужва сестра Розалия. Сега, доколко знам, ребра не се гипсират. Така ще трябва. Лепът се с лейкопласт. Да, с лейкопласт се залепат и не се гипсират, но ще молим за здравка. Молитва за изцеление на Райна Аут Хайнер и моля Бог да я изцери, да изцери очите на Рая. Благодаря ви. Мили, брати и сестри, моля ми да се помолим за синовете ми Петър и Огнян. Господ да им подари вяра за изцеление на Люба. Господ да я докосне и
изцери душата й. Благодаря ви, сестра Мария. Тая Мария ли? Ти ли си? Аз. Друг? Аз. А, добре, добре, сестра. Това са нуждите. Има още един списък от брат Христо, Лиляна, Павлина и София за здраве, сила и защита. Спасени на семействата, брат Веско за укрепване здравето на баща му и майка му, Петър Чакъров за здраве и целене, сестра Христина за здраве, сестра Крушка за здраве и на семейството и сестра Елена от Пловдив. Имаме информация за сестра Елена от Пловдив. Брат Сашо и съпругата от Горна Оряховица, сестра Петка от Добрит за пълно възстановяване. Леки, скъпи лекарства и предписали. Някакви много скъпи лекарства предписали на сестра Петка. Те трябва да ти лекарства да се изразходват, нема. Друг някой да предложи. Нуждите си, там една ръка се вдига, Светла. Чутам тези дни за решение на моя работа. Бог да ми даде вече. Амин. Бог да помисли за Светла, за животи. Кажи, Иоанна. Първо искам да благодаря на Господ за неговата велика милост към мене. Нещата тръгнаха ли? За изпитанията, които ми изпрати, макар че те продължиха повече от 2 години, но той ми даде сили да издържа на тези изпитания. Искам да го благодаря за това, че ми помага и да се помолиме да ме подкрепи в усилията ми за пълно разрешаване на проблема. А той е проблем. Имам. Да. И тук е също. Ай, да. Мога да седна. Сестра Мария, да. За Яков ще се молим. Другата Мария. Аз искам да благодаря на Бога, молихме се за моята внучка, когато трябваше да подава документи за записване, за класиране. Приета е там, където иска на първо. Където иска. Брат Тодор. За брат Мирослав, така няколко думи. Стабилен е. Стабилен. Така по нагласа. Самичък се опитва да говори това, което се знае и той го знае добре, за да го повярва, укрепява вярата си и така да се молим още за укрепване и за изцеление. И за? И за изцеление. Изцеление, да. За укрепване на вярата и изцеление. А, сестра Цвета. Да се помолим за тази моята съседка в моя блок, Надето. Дошла е, да се помолим. Водила съм я в покаята молитва, но да се покая най-вече, защото има рак на... Ще се молим. А, добре. С лъча терапия на гърдата, не на гърдата. На лъча терапия. Да се помолим и за нея най-вече Бог да й прости. А пък тя самата трябва да се иска, защото ходи там, където Павел ходише вълче. Беше ходила, сега спряла, защото вече не може да ходи. Там, ама наясно ли с тия камичета, че носят проклетия? Казвала и съм, обаче сега вече дойде това нещо, да се помолим за милост и да се покая най-вече. Народът е български. Сега ще се молим и за Славка, нейният син. Славка е майката на Калинка, за която ние се молехме. Нямаше... костния мозък не произвеждаше кръв, преливаха и кръв. След молитвата костния мозък започва да произвежда кръв, па сега произвежда много кръв и трябва да източват част от кръвта, защото има опасност от спукване на... къде се събира кръвта в талака и предполагам, че тази кръв дето се я лели, сега трябва да източват. Обаче майка е много зле. Ние ще отидем след службата да я посетим, да се молиме с рак на стомаха, с ръсейки. Но нейният син
на Калинка брати, настоява в комплекс младост имало некъв лечител екстрасенс, който лекува рак. Аз сънувах два пъти. В комплекс младост има лъже учител, който лъже хората. И отивам на неговото събрание и той паща човека, цепи му черепа, отваря му черепа, реже му част от мозъка и пак го захлупва и го залепва. Това виждам. И се оказва, че този човек е екстрасенс, понеже брата на Калинка е невярва човек и той много настоява неговата майка да отиде при този екстрасенс да я лекува. Тя беше на химиотерапия. Но лекарите са казали, до тук сме, всички вътрешни органи са обхванати с разсеки, но ние имаме такъв случай, Митко Шишко, дали болен е от рак, рака има разсеки по всички вътрешни органи, когато се молехме за него, той извика от леглото. Огън се запали в коремната ми. Огън гори! Аз съм забравил. После той казва, брат Петър казва, не ме пожали, гори Господи всичко да изгориш. И след 36 години, миналата година, дойде на Булина Ливада и каза, разказа това свидетелство, че от тогава, след този огън, той отива в Пирогов, когато са го прели в Пирогов, са си шушукали нещо лекарите, идва един възрастен Михаил лекар и казва, ами имаш вътрешни херни, изпокърсали се ти всеки орган, нали, обвис някаква ципа, тия ципи са се изпокърсали, сега трябва да лежиш 2-3 месеца, ще ядеш само пюрета и течни храни, нали, и ще дойдеш след 3 месеца да те оперираме. От поликлиниката ще идва една сестра да ти бие обезболяваща. Сестрата идва, бие обезболяващите, но след малко болките започват. И след молитвата той отива в Пирогов и казва, готов съм за операция. Чувствам се добре. Слагат го там на скенера. Идват лекарите и казват, абе аз се махал тук, бе, какви вътрешни такива херни. Ами, така ми каза вашия колега, еди кой си. Той вика е втора смена, ела втора смена. Отива той втора смена. Димитре, кой ти цари? Ами вие. Той казал, аз? Аз? Ами вие ми казахте да ям само да течни храни и да лежа там, но не мина много малко време от тогава и сега съм здрав. Може да ме оперират. Няма да те оперираме, отивай в районната болница, районната поликлиника при главния лекар с тия документи. Той ще ти каже какво да правиш. Прегледа документите, но аз знаех, че той лекар е еврей. И той прегледа и каза същия въпрос. Димитре, кой те изцери? Ами Господ. На него му казах ви. Той ми изгледа. И така се гледаме двамата. Аз му гледам в очите, той ме гледа, може би 5-10 минути ли се гледахме. Гледахме се, той на чумерен гледаме и по едно време написа нещо, наведе, написа нещо в картона. Димитре, утре да си на работа. Само това отговори. Утре да си на работа. Така че за Славка същото може да се случи, ако тя го повярва. И аз вярвам, че ще го повярва. Сега се молихме преди малко за една сестра. Беше в хотел от корона, какво беше там, паника така. Но когато изповядах греховете си, аз започнах да се моля, усетих помазание и присъствие. Разберете го това. Който крие престъпленията си, няма да има успех. Който ги изповяда и остави,
ще бъде помилна. Оттам идва помилването. Изповядаш си греха и си помилна. И така ще ви помоля, ние ще си помолим и за тая сестра, след това, кажи сестро, за твоята дъщеря. За моята внучка. Внучка ли? Да се молим за моята внучка. А каква беше историята с нейната внучка? Ами... Когато беше малка, да какво да... беше се случило? Ами тя като беше малка, тя беше от децата и аз я доведох при вас, сестра Елеонора. Сестра Елеонора ме запозна, нали, с своя църква и в дружба. Дойдох при вас и когато вие се помолихте за нея, тя беше бебе, и си отидохме вкъщи с дъщеря ми, краката й бяха така обърнати, пръстите й бяха... Едно срещу друго. Да. Да. И когато си отидохме след молитвата вкъщи, и аз казах на майка и айде да се... нали, да я измиеме, да измениме памперса и да я приготвиме за спане. И краката й се изправиха. Краката й бяха прави твигена. И аз толкова и церени. И церени. Габи, ела да видиш, детето е с прави крака. Без операция, без нищо. Вие се помолите за нея и така. Благодаря на Бога. И после тя идваше. Тя е така тръгна, нали. Идвахме с сестра Васка, с Сара, с сестра Елеонора. И тя ми казваше, брат Петре, имаш много поздрави от оная сестра, от това дете, което Бог изцели краката му. Да, да. И аз викам, бе, кое е това дете? Ами това дете, дето ти викаше, брат Петре, брат Петре, тази ли е? Същата ли? Е, слава на Бог. И Бог ги докосна сърцето и ето 10 години живеем в Испания и ходихме на църква. Когато завърши средното си образование, ходихме и тя, когато се молеше в църквата, пастора каза, че молитвата й стигна в небето и се караше на всичките присъстващи, нали, на всички брати и сестри. Защо вие не се молите като това дете? Защо ви, където нейната молитва стигна? Еми, защото то е благословено, това дете е помазано. Да, и благодаря на Бога. Но обаче тя се хвана там в училище с съученичките си, две момичета, които ние, нито аз знаех, нито майка и. И не знам какво са и направили, изгодили са я там, такива окултни неща са правили. Участвала е в някакъв ритуал. Някакъв. Така, нещо. Ужени са е за духовен съпруг и такива работи. Какво не те чух? И тя от тогава, ето сега е студентка, учи право, обаче много е разстроена. Не ходи вече на църква. Тя ще си каже какво са правили, защото нали аз съм ви казал този случай. Не се смущавай, не се срамувай, кажи майстор. Да, да, си боя, знаеш. Игра с огъня се казва това. Не си играйте с огъня. Не си играйте с огъня. Господ ни пази. Но Сатана, ако му се даде, отдаде случай, е готов да очисти цялата земя да не изтреби. Сатана мрази човека, защото човешките души ще заемат неговото място и местото на неговите ангели. Те ни мразят. Директно, дали директно ни говорят, мразяте, мразяте от обладаните хора. И си играйте с огън. Моля ви се, внимавайте, младите особено. Ха-ха-ха, дай да викаме духа на кой беше там на Наполеон. Тая жена работеше в радиото, като ученичка е участвала в един такъв ритуал да викат Наполеон и е пораснала и вече е оженена и има семейство и дъщеря и една вечер Наполеон и се явява пред нея. И тя се паникьосва, идваше на нашите събрани. Идваше на нашите събрани, много беше притеснена. Не си играйте с огън. Не си бягайте като от огън. Такива ритуали. Или пък някакви други ритуали правят. Нали, да зарибяват. И да пленяват
некое момче или некои. После ще страдат. После ще страдат. И ще се чудите защо Бог не ме обича. Обичате Бог, дявола не те обича. Но ще се молим и за тебе. Как се казваш? Ана се казва. Ани? Ана. Добре, Ани. И тези момичета, значи те се залъгват много хора в Испания. Те са от Латино Америка, те са такива от Южна Америка. И през всичките хора те се представят, значи, за добри, за добра компания, че са добри приятелки. Да. И те така прилъгаха и една моя приятелка и мене. И те в едно кафе ние се събирахме, нали, там където като една лавка там в 12 клас се събирахме, нали, да си говориме. И ние с приятелката ми по принцип си бяхме много добре без тях и ни беше мир на главата, нищо ни нямаше. И те сами ни извикаха, тези момичета викаха, елате при нас да се присъедините. Те са всичките хора така правят, привличат много момичета, престуват се пред тях, нали, че са добри, ама за гърба им вършат ритуали, избудяват ги, затварят ги. Магиосници. И чрез подаръци, те значи те омагиосат, те чрез подаръци. И те значи на целия 12 клас ни подариха на учителите, на мене, на мои приятели, близки. На мен ми подариха като една пластмасова чаша с бомбони, една чанта, някаква плетна чанта, където са направили, значи едно изкуствено цвете. Аз после не знаех за този случай, но като разбрахме и се молиха там пастори за мен, като се молиха, им се дадоха, че те са вещи, че те са магиоси и всичко това, и ние ги изгоряхме тези работи, ние ги хвърлихме и ги изгоряхме. А даже и те, за рождения ми ден, значи те ни извикаха и с моята приятелка, където не я подведоха, те ни извикаха в тяхната къща и ни направиха за мое рождение на нашу шоколадна торта, не знам какво са служили, и чрез нея и нея са я магиосали. И тортата не подейства, но една шоколадна бомбона между бомбоните, където те са ни дали, там е действала магията, там е била скрита магията. И тези бомбони цялото семейство почти са го изяли и после сме я раздали на наши близки и роднини, така и после всички ни тръжна, не само мене и семейството. И семейството и роднини. И не сме знаели за тези случаи, за тези вещици. Чувате ли? Чувате ли какво става по света и по църквите? Какви хора се подвизават в църквите? В църквите, когато брат Кирил миналия път каза за тия студени, ледени лозници, които изсмукват сока на лозето. А са вътре в църквата. Фалшиви християнки и християни, магиосници. Добре, ей за тия души ще се помолиме, да се помолиме за нова работа на Мария Георгиева, за изцеление на гръбначия стълб на Стиван Бенум. Стиван Бенум. За покаяние на Катя и Егор Венцислав, Красимира, Антон и Анна, а също и за изцеление на Катя. Намиране на нов дом за Анна и Александър. Анна успешно вземане на изпитите. Амин. Кажи, брат Христо. За две неща. Малше седна. Да не товарим брат Петър, с вас всички, той да се моли всичко. Пети сестри, молете се за подходящи природно-климатични условия за България. За да има хляб, зеленчуци, плодове, за сиромаси, богато те могат да си внесат. Те сега до мен тук е брата, който се занимава с подпишаване на пожари. Пожелавам му да няма работа, защото сега е много пожар опасно време. Молете се, брат, и си му. И сега ми се припомня, преди 5-6 години ми беше дадено така. Представите непрестанно пред събранието, по един път месечко, това да го казвам, сега ми се припомня. За
Господ да подари покаяние на народа ни. Вижте какво се получава. Няма да говоря. Първо. Второ. Господ по милост да освободи България от духа на Антихрист. Трето. Господ да защити сиромаси, вдовици, сираци, немоти, нищи, такива, които ги гледаме, сме беззащитни, безработни, маломотни, от силните, с прегорява сила, човеци, които не знаят милост, грабители, обличители, притеснители, ето тук сестричка така, магиосници и други слуги на дявол. Просто ние не трябва да чакаме, нали това прощава, че като получение, да ни удари отгоре нещо от Сатана, защото брат Петър каза, че Господ ни пази, а да призоваваме непрекъснато Господ да ни пази и да ни защити всяко зло нещо. Амин. Това е. Кажи, Мария, но там... Аз искам да му благодаря на нашия Бог Исус Христос, който всеки ден ни дава здраве, нали? И преди не можех да спя, всяка вечер много добре. Слава Бог. И слава на Бог. Дръж се в Господа и ще имаш хубав сън. Господа се дръж и ще имаш хубав сън. Амин. Друг има. И аз искам да благодаря на Бога за внучка ми, че беше няма. Тя беше няма и ето сега говори, може да говори на английски, на френски, на латински. Ето вие, ти че говори. Да, е, или говори на... Няма беше, няма. Няма. Била е, да, беше няма, няма. В дружба идваха, ти не ги помниш. Да. Тя понеже е големичка вече, беше е такова да се помня. Да. Да. Сега е научила английски и испански, така ли? Да. Е, добре. Добре. Вярвам в Бога, че сега ще я изцели и от този духовен съпруг. И да испански, и да английски, испански, български, а цигански? Не. Не знае. А, как не го е научи? Брат Петре, ние сме власи. Власи? А влашки? Романски? Да. Разбира нещо, но не го говорим вкъщи. А не го харесват влашки език? Не, не, че не го харесваме, ама на едно от малка... Така вкъщи си говорим. Еми, което сте научили тук, това е. Да. Нали, аз познавам... Той почина, той е човек. Един приятел на баща ми, който, когато аз съм се родил и заминал за Америка и се върна преди 3-40 години тук. И се срещнахме с него, говорихме. Той почти не знае български. Толкова години, нали, 60-70 години, той премина вече на 95 години и си отиде и даде пари да се ремонтира църквата в Долу Камарци, но беше забравил български. И казва там, такава агитация се води за България. Тук големи работи са станали. Аз напуснах, вика, България преди 60 години, слизам тук на подуване, подуенската гара е същата, дето съм я видял преди 60 години. Какво са направили българите? Нали? Голямо развитие. Но мисълта им вече почти не може да говори български. И говори малко така на старобългарски, което прилича на македонци. А те македонци, ние си говорим македонски език. Вие говорите както на село говорят бабите. На старобългарски език. И той е македонци. Да извинява тук македонци, ако има, дали? Но всичко разбираме. Така че, като отида в Македония, аз си говоря с македонците, значи знам и македонски. И македонците, като дойдат в България, вика, па ние знаем и български, говорим и си български. Но това, между другото, дай Боже, да й дава Господ мъдрост, знание, разбиране на ни и да бъде изцелена. А за, как се казваш, сестрата? Надка.
Надка. Надка има проблем. Нада. Нада. На по паспорт. Нада. Да, по паспорт Нада. Нада, добре. Сега е добре да направим всички отричането и заради нея. Самата тя да повтара. Ани също. Ани също. Кажи, брат. Значи трябва да изповядам, значи два-три пъти пише, толкова да го казах, не е необходимо да се молиш. Да се молим за дъжд накратко, защото човеците казват, че ще има дъжд, няма. Да се помолим ние като християни за дъжд, защото има нужда от дъжд, да няма. Ако има нужда, защото брат Христо, има такава пословица, нали? Ние имахме на моя дядо брат му е правил подници. Знаете ли кой е подници? Да. Калени тепси. И като ги нареди вътре в хора и се моли да нема дъжд. А дядо ми от другата страна се моли, Господи, дай дъжд, нивите увехнаха. И там комшията ги слуша и вика, Димитър се моли да нема дъжд, Цветан се моли да има дъжд и Господ кого да слуша сега? Кого да слуша за едно и също село, единия се моли да има дъжд, оня се моли да нема дъжд. Друг един мой дядо на фронта били там, гърците, свещеника ръкомаха там долу, вика и се моли на Бог. Дай победа на гръцкото оръжие. Нашия свещеник ни кади нас, вика българите, Господи, дай победа на българското оръжие да ги победим и тия гърци. И сега, вика, аз съм прост човек, не разбирам. С основно образование съм и ви пита, кого Господ да слуша, гърците или българите? Така и ти сега. Дъжд ти давали, е ли слънце да гърне? Петре, ето и кива се тете има на село. Вчера копая, сега едно асфалт копая. Кое? Сега едно в асфалта копая, бе. Копая и отскача. Да му бъде на брат Христо. Обаче, ако се копали, какво ще стане за сега? То не е само на брат Христо, защото после няма да има за никого хляб. И хляба ще стане скъп. В момента, в момента се жене житото. В момента се жене житото. Моля ви се. Комбайнерите се молят да няма дъжд, защото не могат да влезат нивите. Когато вали дъжд една година, те не могат да влезат и не могат да жънат. Не е като едно време със сърпа. Трябва да влезе, а тоя комбайн е тежък. И те се молят да няма дъжд, за да могат да жънат. Сега, малко да ви развесела. Аз съм си насадил картофи на село. И тия картофи растат и не се спират да растат. И са станали толкова големи. Толкова големи и растат и цъфтат. И викам, ще взема да ги ускуба да видя дали са родини, защото съм чувал, че като цъфнат, вече са родини картофи. Обаче сънувам сън, че отивам да ги скуба и изведнъж картофите почнаха да говорят. И викат, моля ви се, моля ти се, не ни скуби. Не ни скуби и чакай да порастеме, да станеме големи. И тогава ще ни обереш. Сега моля ти се, не ни скуби. И аз отказах да скубам да видя, нали, колко са родили. Но са родили явно, въпреки, защото пролета беше всеки ден валеше. Нали, когато това съм ми го казал, моите селяни са ми казвали, какви времена беха, бе Петре, да садиме картофите, вали, окопаваме ги, вали, зариеме ги, вали, цъфнат, вали и после не може да ги обереме. Народило се. Тая година моите картофи по същия начин, когато ги насадих вечерта, вали, когато ги окопах вечерта, вали, когато ги зарих вечерта, вали, като цъхнаха, пак им вали. И сега са повилнели, грамадни, обаче не знам как така в камарци вали папа. Не го шамолем. Е, нема, нема. Камарци, камарци има параклис и там се молиме. Господа, Господа праща на време дъжд. Има ли параклис, не го шамолем? Не, има само ремонтирана църква.
С много хубаво покрив, много добре, обаче няма свещеник. Обаче не работи, няма свещеник. Кажива. Спокойство, едно свидетелство, аз си въртам и получихме работа. За? Говорихме се преди няколко седмици за работа за мен и за баща ми и за Боря Слава, получихме и двамата работа. Много. Слава! Добре. Повтаряте след мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божият Син. Че Ти си Божият Син. Умрял на Голгота на кръста. Умрял на Голгота на кръста. За греховете на целия свят. За греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. Неправдите и беззаконията им. Неправдите и беззаконията им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Като дойде Син Божий. Като дойде Син Божий. Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моя род. И унищожи делата на дявола в моя род. Ако върху мен са изговорени клетви. Ако върху мен са изговорени клетви. Прокоби. Прокоби. Заклинания. Заклинания. И други сатанински и магьоснически дела. И други сатанински и магьоснически дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Замени ги с благословение. Замени ги с благословение. И докарай магьосниците до покаяние. И докарай магьосниците до покаяние. Като ги притиснеш. Като ги притиснеш. И ги изобличиш. И ги изобличиш. За да се спасат душите им. За да се спасат душите им. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с Теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с Теб, Господи Исусе Христе. И с Твоите свети. И с Твоите свети. И да гледам славата. И да гледам славата. Която Ти е била дадена. Която Ти е била дадена. Преди свет да съществува. Преди свят да съществува. Алилуя! Алилуя! И за това Те приемам. И за това Те приемам. За мой Господ и Спасител. За мой Господ и Спасител. За мой Освободител. За мой Освободител. И за мой универсален лекар. И за мой универсален лекар. И Те моля. И Те моля. Освободи духа ми от всякакво демонично влияние. Освободи духа ми от всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми.
и цели тялото, и цели тялото, и душата ми, и душата ми, от всяка болест, от всяка болест, и от всяка немощ, и от всяка немощ. Благодаря ти, че ме приемаш, Господи. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ми прощаваш греховете. Благодаря ти, че ми прощаваш греховете. Благодаря ти, че изцеряваш духа, душата и тялото ми. Благодаря ти, че изцеряваш духа, душата и тялото ми. Слава на бъде на името ти и всемогъщи Боже. Амин. Амин. Сега аз ще се помоля. Господи, ето всички тия люди сключиха отново мир с небето. А ти каза, и аз вярвам, че това са твои думи, който от сърце, неформално, а от сърце сключи договор с Небесното Царство, ще бъде изцерен от всякаква болест и от всякаква немощ. Амин. И от рака. Амин. Затова те молим сега за сестра Нада. Изцери я. Изцери я, изпълни, Господи, обещанието си върху нея. Душа на рака, в името на Отца, Сина и Святия Дух, ти заповядвам да напуснеш духа, душата и тялото на Нада. Амин. И нямаш вече власт и дел над нея. Амин. Тя е сключила мир с Небесното Царство. Амин. Тя е вече член на Божието семейство. Амин. Нямаш власт и дял над нея. Напускай тялото й. Амин. Напускай дома й. Амин. Напускай рода й. Амин. Отивай там, където Бог ти определил място. Амин. Болесни души, който смущаваш моята сестра Ани, в името на Отца, Сина и Святия Дух ти заповядвам да напуснеш духа, душата и тялото й. Амин. И да отидеш там, където Бог ти е определил място. Амин. Не се връщай. Амин. Не увреждай друга душа. Амин. Отивай там, където Бог ти е определил място. Амин. В името на Исус. Амин. Господи, дай съвършено здраве и съвършен мир. Амин. На духа, душата и тялото на Ани. Амин. Молиме те, Господи, помилвай българския народ. Амин. Помогни на този народ да сключи мир с Небесното Царство. Амин. За да бъде освободен от духа на Антихриста. Амин. И на лъже пророка. Амин. Моля те, опази църквата си. Амин. От калта, която е вън в света, да не влезне пред портите. Но църквата ти да бъде стоп и крепило на истината. Амин. Слава да бъде на името ти. Амин. Молиме те за всички наши брати и сестри, за които сме се молили до сега. За изцерението им, за сестра Мария, за пълно и съвършено изцерение на панкреаса и на всички органи и системи в тялото ти. Молиме те за Лили Виолета Стоянова, за пълно изцерение на панкреаса и на всички органи и системи в нейното тяло. Молиме ти за Славка. Господи, ето лекарите са дигнали ръце и казват, повече ние сме до тука. Нито химиотерапия, нито лъчетерапия, нищо не помага. Спираме лечението. Те са прави, Господи. Те не знаят, нищо не могат да направят повече, но ние знаем. Ние сме свидетели, че ти можеш. Ти им дигна Митко Шишко по същия начин, когато беха дигнали ръце лекарите. Затова те молиме за Славка. Сега огъня на Святия Дух да дойде върху Славка. Да изцери туморните и ракови образования в коремната област. И тя да бъде изцерена и да прослави името ти. Молиме ти за пълно изцерение на сестра Мария. От Кокорево, Ямболско, изцери, Господи, гениталите й, тя е по-добрено, те моля ми за пълно изцерение. Моля ми ти за Елена, от Пловдив, пълно изцерение, моля ми и нея. Моля ми ти за Мирослав в Германия, Господи. Чакаме пълно изцерение за Мирослав. Пълна победа. Амин. Костите му да се калцират и да се изцери, да се премахне това образование в името на Исус. Молим и ти за Крум в Чехия. Изцери
Дженеталите му, Господи, от раковите образования. Молиме ти за Калинка, благодариме ти за Калинка, да се нормализира производството на кръв в костния мозък, да не бъде повече, но да не бъде и по-малко. Молиме ти за Теменушка, Господи, за пълно изцеление на дух, душа и тяло. Да няма ракови клетки повече в тялото й. Молиме ти за брат Панталей, съвършено изцеление на краката му, на кръста му. Господи, изцери го от всяка болест и от всяка немощ. Слава да бъде името ти. Аз вярвам, че той е изцерен, защото го виждам, че вече е по-висок. Гръбнака му е изцерен. Беше се смалил, равен с мен, а сега една глава е по-висок от мен. Моля те за съвършено изцерение на брат Цецо, на Кром. Молиме те за този Тишо, Господи, от Бургас ли беше? Да. Молиме те за пълното му изцерение. Милост за сестра Павлина, Лиляна, София, Илия, Навеско майка му, Петър Чакаров, Христина, Крушка, Елена, Сашо и съпругата му от Горна Оряховица, Петка. Господи, молиме за пълно изцерение. Молиме те за намиране на нов дом за Анна и за Александър. Молиме те за успешно взимане на изпитите на Анна. Молиме те, Господи, за покаяние на Катя, на Игор, на Венцислав, на Красимира и на Антон и Анна. Пълно и съвършено покаяние. Молиме ти за нова работа на Мария Георгиева и церене гръбначния стълб на Стиван Бенун. И цери го и помилвай го, Господи. Молиме ти за изцерението на сестра Райна Алтхайнер. Молиме ти, Господи, за изцерението и на Рая. Молиме те за сестра Здравка от Божурище, Господи, пухнала се лице, чупила ребра и има проблеми. Молиме те за съвършено изцерение. Помогни да спрат болките, да зараснат ребрата, за да може да се самообслужва. Смили се, Господи, за сестра Здравка от Божурище. Мило за Красимира, 52 годишна, Господи, оперирана е от рак, но сега се е получило преплитане на червата и отново е в болница. Операцията да бъде сполучлива. Амин. Молиме те, Господи, за брат Димитър Ярчев, нормализирай кръвното му. Амин. И молим за вероучение в България. Амин. Да проумеят нашите управници, че без благословение на този народ нищо не може да ни помогне. Молиме те за изцерение краченцата на Ванеса. Господи, изцери това детенце, изгорило се с лютията. Помилвай я и цари я, Господи. Милост за Петър и Огнян. Господи, приведи ги и вяра, доведи ги до покаяние и спасение на духа, душата и телата им. Милост за брат Николай Васев от Годеч, който е паднал и се чубил тазобедрената става. 6 месеца ходи с патерица. И цери го съвършено, Господи. Той жена му всеки ден се молят. Той жена му всеки ден се молят. И много се измъчва. Помолиха ме да предам това лице в църквата. И цери ги, и помилвай ги, и от Годеч, Господи, слава да бъде на името ти. И сега те молиме, слезни души святи на това събрание. Дойди, души святи, и мини от глава на глава, от сърце на сърце, и нека твоята сила да протече от темето на главите ни до пръстите на ръцете и краката ни. И изцерявай, и премахвай главоболия. И изцерявай очи, и изцерявай уши, и изцерявай гърла, носоглътки, и изцерявай хранопроводи.
и церава и трахеи, и церава и бели дробове, и церава и черни дробове, и церава и злочки, премахва и камъни, бъбреците и злочката, и церава и бъбреци, и церава и панкреаси, и церава и язви, колити, гастрити, и церава и кожни заболявани, и церава и кости, стави, мускули, жили, и церава и Господи, всяка болест и всяка немощ между нас. Исцелявай ръце, крака, исцелявай гръбначни стълбове, исцелявай дископатии, нормализирай, Господи, функциите на щитовидни жлези, исцелявай простати, исцелявай генитали, исцелявай всяка болест. Господи, помилвай ни, бъди с нас, ръководи ни и пази ни, Господи, молим те за ония сестри и братя, които са в по-тежко състояние. Молим те за братята и сестрите, които са с болни от COVID. Развържи ги, освободи ги. Милост за Димитър, пълно изцерени. Милост за Страпенка, благодарим ти за изцерението. Молим те и за Полина, за пълно изцерение. Те са изолирани за по две седмици, ще дойдат и ще свидетелстват. Ние ти благодарим, че ги изцели. Молим те за сестра Северина, за Георги. Молим те да ги благословиш и да ги помилваш, тех и детенцето им и целия им дом и род. Господи, благослови преследваните заради вярата. Благослови ония, които чакат дечица, благослови ги Господи Естер в Америка, благослови Димитър, благослови Естер, благослови Яков, благослови Давид, благослови Николай, благослови ги с съпруги. Молим те, ако трябва докарим от Северния полюс съпруги, но да бъдат твои дъщери, да създадат здрави семейства. Моля те за брат Юлий, благослови го, помилвай го и ако е волята ти да бъде студент или да работи това, което ти искаш да работи. Молим те за брат Цецо и цери го и освободи го от немощта му. Милост Господи за всички твои люди, слава да бъде името ти. Господи, помилвай ни. Слава да бъде името ти, алилуя! Слава да бъде името ти, Господи, помилвай ни! Благослови ни и цари ни, нас, домовете ни, роднините ни, близките ни! Господи, спаси България! Спаси България, Господи! От вълците облечени в овчи кожи! И вразуми този народ да се свести, да се опомни! И да бъде развързан и освободен от духа на Антихриста! Освободи България от демона, от духа на коронавирус, на рак, на антихриста, на лъжепророка. И да дойдат освежителни времена от теб. Да дойде където трябва дъжд, дъжд, където трябва слънце, слънце. Молим те, Господи. Благослови страната ни с слънце на време и дъжд на време. Опази България от торнада, от природни бедствия, от катастрофални земетресения. Опази България от природни, от междуусобици между народа. Моля те за мир в град София. Моля те за мир във всички градове и села на България. Молим те за мир в Израел. Молим те за мир в Йерусалим. Молим те за мир в Европа. За мир по целия свят. Моля те, защити църквата си. Опази църквата, Господи, от влиянието на света, на калта на този свят. Моля те и помогни всеки един от нас да бяга и да се държи за чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие. Амин. И да бяга от лъжливи учения, от ереси. Амин. И други фалшиви учения, които заблуждават народа.
Господи, помилвай всички Твои люди. Ето пред мен има един списък от 200 души и аз те моля този списък по-отделно, ти ги знаеш. Всеки един от тях благослови ги, помилвай ги, цели ги, укрепи вярата им и удължи годините на земния им живот. Слава да бъде на името Ти. Помилвай ни, благослови ни и бъди между нас и сега желаем да Ти се помолим. Молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме Отче наш, Който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярно в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, за всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, Твоето заради нас човеците и заради нашето спасение, светло небесата и се въплати от Духа Святи и Дева Мария, и стана човек, и бе растнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе до небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му реше има край. И Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славиме на раб Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ето поставям тези дрехи върху Библията, върху Божието Слово, издигам ги пред Теб и Те моля да ги осветиш, Душе Святи, с Твоето присъствие. Освети хората, които ще приемат тези дрехи и когато бъдат поставени върху телата им. В името на Отца, Сина и Светия Дух заповядваме на всички болестни, зли и нечисти духове, магиостически духове. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. А не се връщайте, не увреждайте други души. Амин. Така, може да седнете. Нада. Кой? Нада. Нада, ето едно. На снимка съм виждал, брат Петре. Руснаците ги имат едни такива шахти, там ще си бил, и вътре вкарали ракети между континентални. И аз седа така горе виждам една такава върха на една такава ракета в шахтата. Ама не е като че ли не е задействана да тръгне нагоре. Това, което направи и говори, повярвай го. И молитвата ще отлети в небето. Готова е, но не се съмнявай за нищо. Не се съмнявай, това едния договор има ли? Има ли мирен договор? Ами някога и съм давала, сега не. Добре. Ема, да. Ето. Ама тя сигурно си има. Абе няма да... Сега е сигурно. Сега има, да. Ани. Ами,
Има един маркета за леки коли. Те сега ги няма, да, ама виждам теглича на това ремарке и за... Ремарке? О, към теглича го виждам. Ремарке за лека кола е едно осме. За лека кола. Редко ги ползват сега. На времето Пловдив Пазарджик, на женски пазар, масови такива коли караха зеленчуци. Сега карат с бусове. Пази се от разправи с хората. Пази се, защото хората може да те подлъгват, да почнеш да се препираш, да се разправяш. Това се отнася и за мен и за всички останали. Пазете се, защото дявола ни дебне и търси начин да ни ограби мира. Славка. Сега Снежка тук ли? Кой? Виждам така, е така, сестра Снежка седнала на пианото. Моли се за Славка. Ти се моли за Славка. Аз виждам сестра Снежка седнала за пиано. Аз не знам Славка дали може да свири. Ще я питам. Да прославя Бога. Да прославя Бога. Да, да. Да пее и да слави Бога. Да славя Бога. Да го запомним от това. От Кокорево не помнят. Кой? Кокорево, само спомним тази... Кокорево, да, Мария. Мария, тя да запише Мария. Такова нещо не съм го виждал на Яве, макар че знам. Абе, землянка, брат Петър. Землянка. Така. Входа, мисля, че картофите в Русия ги съхранявам в такива землянки. Пред входа съм и виждам един тъмен вход за землянка. Ами не знам, не е хубаво това тъмен ход, да не... Използвах ги за укритие, даже бех слушал такива да не разпространявам лъжи, ама че по мое време, като бех по коми там, имало в Русия хора са живели по землянки. Не, живяли са по землянки, да. Сигурно и сега. Някой трябва да си вземе изпитите. За изпитите, нали, се може там за... Студенти, да, ученици ли? Ани, има и... Сега такива крикове не съм виждал, всичко е хидравлика, обаче ти знаеш, поне си стар шофьор, крик Латърна. Те са ни големи такива, братиш. Да, имаше такива. Как такова нещо дига, ма, какво дига, не мога разбера? Ще има, Господ ще я предигне. Ще я повдигне и ще си вземи. Тия са яки криковете. Само да отиде без страх. Да отиде с вяра. И да благодари. Се здравка от... От Божурище. Чадър за слънце. Като ти е по плажовете, такъв един чадър за слънце, обаче, кой има по него не виждам. Да пее песента «Слънцето посни да грей». И аз това си го мислях, ама иска да го кажа, че този чадър пази в слънцето, а пък... Тя е се отранила от слънцето и той е... Пожила си е чадър и затова може и да е паднала. И не само тя, ама и всички вие. Молете се с тази простичка молитва. Господи, опази ме от труда ми. Битови. Битови. Нараняване, препъване, падане, заболяване. Помете си всеки сутрин. И аз вчера ли бех там, пропуснах да се помоля и удрам там нещо сечех и айде по палеца. Тук викам тази сутрин и се помолих, пази ме от битови трудови нараняване и се ударих по палеца. Молете си всеки сутрин, Господ ще ви пази. Пази ме от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, битови, трудови, заболяване, нараняване, от настинки, от заболяване. Всяка сутрин се молете и Господ ще ви пази. Също и от а тя тича да свърши много работа там по градината и се е препаднала и паднала и се е чупила ребра. Слънце, нападения на живи същества, нападения на живи същества, било то човеци или животни. И духо. Срещаме една сестра на пазара. Абе, защо ги взех тия скапани домати?
И я казвам, стой се, Господи, упази да купуваме чиста стока в пълна вяра. И да купуваме това, което трябва да купуваме, и да не купуваме това, което трябва да купуваме. А сега брат Димитър Ярсов е тук, да не се разсърди, ама каквото чуя от това ще го кажа. Вероучение не може да бъде въведено скрити и открити антихристи. Точка. Скрити, скрити и открити антихристи. Добре, това не си ли адвокат на дявола? Яви ли? Внимай, какво говориш. Аз го, не си ли адвокат на дявола с това, което казваш? Не, ничия адвокат не е Господ Исус Христос. Какво говориш така? Защото така ми се дава, а пък ти внимай, какво ти казваш. Абе, не се притесняй, не се препир. Ние сме задължени да се молим, а дали ще въведат вероучение, зависи от народа ни. Ако целият народ поиска вероучение, ще има. Но ако народа не иска вероучение, ето излизат по телевизията майки и казват, аз не искам моите деца да учат вероучение. Край. Не иска жена. Защо? Защото е глупава жена. Какво да кажем за такава майка? Не иска детето и да учи вероучение. Какво да кажа? Безбожно. Брат Петре, аз имам друго мнение, но няма говоря, защото не искам да спре събрание. Продължавам като. Човека, да, имам си мнение, но не искам да спре. Давай до там. Човека с патериците. Неясно е, брат Петре, ще го кажа. Нещо като в тъмно и имам чувство, че някаква дебела змия се крие там между някакви там храси или какво. Може ли за човек да спати? Той си чупя кръка, но когато човек се моли, когато Бог уповава на Бога, нещата се променят. Между нас е брат Имчо. Кръка му е бил натрошен на парчета, висял е на кожата. Има 6 или 7 пирома. Намесени са всички костички и той е попитал доктора. Докторе, има ли надежда за кръка ви? В моята практика, 20 или 30 годишна практика като ортопед, как се казва, при такова чупене невъзможно е човека да не остане инвалид. Ето го Димчо е пред вас. Инвалид ли? Не, не. Кръка му се оправи. Кръка му се оправи. И ходи, изтъпва и си кара колата. Защо? Защото е викал към Бога, милост Господи. Така и той брат сега да не разчита на нас, а да разчита на Бога и да вика, Господи, оправи крака ви. И той ми е разказвал, Димчо, че като излезнал от болницата, се оплакал на някакъв човек, че доктора му е казал, че няма да може да се оправиш, остане и болница цял живот. А той му е казал, човече, попаднал си на точния човек. Бог го е пратил него на точния човек. Сега ще ти покажа какво трябва да направиш. Това прави и то е проста работа. Взимаш 1 кило морска сол, разпараш, слагаш и почваш масаж. Нагоре 2 пъти, 1 път надолу, или беше обратно. Така. 2 пъти надолу, 1 път нагоре. Правиш тия масаж и кръка ще се оправи. Ето кръка му има пироните му, са 6 пиронита. Напити са в краката. А той си знае как са вадили после пироните, без опойка. Без опойка, ужас. Но кръка му е здрав. Така и той човек да разчита на Бога. Да разчита на Бога. А що виждаш змия там, ясно има грях. И грехът трябва да се изповяда. Кажи, сестра Мария. Това са мои близки, помолиха да предам човека с патериците. А те от, може би от 30 години, живеят на семейни начала. Може би това е грехът. Ема това е сестра, това. И сега, ако живеят като квартиранти, като нали, тя му е, и той е квартирант, е едно. Но ако живеят като мъж и жена и се гушкат, извинявайте, това е блудство, прелюбодейство. И тая змия е греха. И кой пречи да отидат там да разпишат? Защо не искат да разпишат? А защото после предълбата, един е като умре, па децата, па... Ами кое е по-важно? Душите ли са по-важни или делбите ви? Делбите ви, там и имотите ви. Това е греха. Не може на семейни начала и проблемите са на лице. Няма какво да се заблуждава. Там и натам. Когато се молеше за COVID,
Да. Грях, ковид, мор. Грях, ковид, мор. Еми, изповядайте греха и ковид изчезва. Ето казвам и аз съм свидетел. Сестра Пенка умира в болница. Помолихме се и поеда греха си, на другия ден се обажда, вика, нов човек съм. Господ ме промени. И продължаваме да се молим. Те са добре, и Димитър, и Поли са добре, но имат две седмици. Карантина. Там две седмици ли трябва да излизат от домовете. Ще минат тия две седмици, ще дойдат, че свидетелство. Но сме свидетели как това ковид изчезна, яко дим, дето казват свещениците. Като дим. Изчезна, махна се. Защо се маха? Защото изповядаш греховете и ги оставяш. Това е положение. Казвай ги. Спаси България. Самото спаси България. Чувам. Има надежда, молете се. Има надежда, молете се. Има надежда за България. Дай Боже. Ама пише молете се. За България. Баща ми имаше сън. И аз имах сън. И те се покриват тия два. Нещо съм грешил против баща ми, защото го сънувах, сега се посещам, че го виждам и му подавам ръка. И той ми подаде ръка, ами само си подаде така тия пръсти. Фана ми тия пръсти и се нарежи в строя, там някакъв строй. Али, покойниците ги строяват. Нещо съм сгрешил. Малко ми е сърдит. И той сънува сън, че е малко момченце. Когато сключи мирния договор, по мирния договор, аз му чета, той вика, да, стой тука, стой, тука стой малко. И чакай. И като заспа, сънува сън, че е малко момче, вика, така че като съм седнал на стола, краката ми не опира долу земята, а висат във въздух. Идва, вика, един генерал и казва, има заповед от Небесното царство да бъде спасена Русия. Има заповед и за България. Но българите малко ще трябва да почакате. Това казва на баща ми. Аз сънувам същия сън. Абсолютно същия. Има заповед за спасяването на Русия. В Русия има много хора, които са... Ние така... Слушаме медиите, какво е в Русия. Нали? Какво е в Русия? Между нас дойде Иван Калоян. Те беха приятели, станали с брат Христо, ако не се лъжи. Той, Иван Калоянов, беше от Централния комитет на партията. И той, знаете ли какво каза това, брат Иван? Един ден ни събра Тодор Живков. Каза, другари, ние мислехме и говорехме на българския народ, че рая се намира в Съветския съюз. А аз трябва да ви кажа, че там е ада. И ние вика се стъписахме. Това побъркали се Тодор Живков. Какво ни говори на техва Централния комитет? Ма там вика е ада. И какво излезна после там? Какви беха тия концлагери? Как се казвах? Аз съм ги забрал. Гулак. А не само Гулак. По телевизията даваха там в тайгата. Намират човешки черепи, цели кости, така умрели. Пускат ги в тайгата и там няма изход. Тръгват, няма храна, няма като дойде зимата и мор. Страшен. Бехме с Димитър Куличев в Виена на международна конференция. И там го рекламират. Димитър Куличев е бил в затвора, узник, не знам какъв. И тия питат руснаците. Колко години е бил? 6 месеците. Ха-ха-ха! А ние вика по 30 години, по 20 години вика сме в затвора, вие 6 месеца, големи затвори. Ама 6 месеца, 6 месеца ма бил в затвора. Те по 30 години в затвора, по 30.
И там един пастир говори, вика, вие нищо не знаете, бе, ни чехи, ни българи, какво дигате джурнти? В Беларус, той от Беларус, в Беларус, намерят ли Библия, дома на семейство, което никой от семейството не е пастир, цялото семейство го товарят на ешелона и заминава ли за тайгата, или за Сибир. Заминава! Не може да имаш Библия. Право на Библия има само пастир. И никой друг, само пастир. Я не ме представа какво е било там. Обаче там са се молили много хора за тая Русия. И аз вярвам, че рано или късно Бог ще освободи Русия от духа на Антихриста. Но сега той командва. Не се заблуждавайте. Не се заблуждавайте. А ние какво знаем? И сега искаме същите тия хора, благослови ги Господи. А нема да ги благослови, ако не се покаят. Защото те са, забрави да ви кажа това нещо. Нали? Моля се за България. Господи, благослови България. Господи, спаси България. Господи, благослови управниците. И казва, как да ги благослови? Виж. И виждаме една магистрала. И на магистралата наредени човеци. И един танк минава по хората. Как да го благословя тоя началник, дето е заповядал на танка да мине върху телата? Как да го благословя? Как да благословя България? Виж това поле. Пълно с жени, с черни забратки и черни дрехи. Мъжете им и синовете им са избити с българско оръжие. Как да ви благословя? Кръвта на тия хора викат за отмъщение. Кръвта на тия измачканите от танка викат за отмъщение. Вика! Какво може да стане? Синовете и внуците им да сключат мирния договор, но не формално. Не, аз сключвам мирния договор. Не, не формално. Истински. Отричам се от греховете на баща ми и майка ми. Отричам се, ако не си се отрекал от греховете на баща си. Кръвта на убитите ще те последва. Да спрем, Господи, катастрофите по пътищата. И аз се моля. Господи, спри катастрофите, защото последните два месеца в България са се увеличили 40% смъртните случаи по шосетата. 40%! Спри, Господи! И сънувам съм на Саранския баир, има паметник. И там на този паметник са убити един комунист и един земеделец. И аз се намирам там съня и каза, кръвта на тия човеци вика за отмъщение. Ако синовете и дъщерите на тия убийци, които убиха този земеделец и този комунист, не се покаят, ще гинат по шосетата. Ще гинат по шосетата. Какво трябва да направят? Господи, почитам баща ми и майка ми, но се отричам от греховете им. Значи може да спрете там при той, прочетете, аз спрех и прочетах. Еди, кой си от Осойца, земеделец, разстрелян, убит от еди кой си, от Саранци, комунист, убит, от не знам къде, убит. Тия убити хора кръвта и вика за отмъщение. Независимо, че са комунисти, независимо, че са земеделци, независимо, че са били фашисти, ама то в България не е имало фашисти. Имало ли фашистска организация? Аз не знам. Имало ли е, Панчо? Фашистска, българска фашистска партия. Не имало такива партии. Имало е някакви демократична или не знам каква ли. Но избит кръвта вика за отмъщение. Така че, брат Христо, не ни занимавай повече. Аз това ви казвам, народа трябва да се покая, ако иска да не гине по пътищата. И да не се чуди откъде му е дошъл шамара. И да не се чуди, ако баща му, ето, браво на това момиче, дедо ми е бил чистач на партията. Партията осъжда някой на смърт и дядо отива и го убива. Това момиче е живо и здраво сега. Бог го изцери и тя в един манастир служи. Но каза да, дядо ми беше такъв. Другата каза, е, и баща ми е бил такъв, ама какво това, откъде на къде, аз ще отговарям за баща ми.
Умре мъжа и умре и тя умре и умре и цялото семейство. Защо? Формално. И тя направи отричането, но формално. Не може формално да стане. Господ иска да видиш и да кажеш, не одобрявам поведението на баща ми, не одобрявам поведението на дядо ми. Той е убивал българи. Той е убивал българи. Как да ни помилва, като аз чувам в влака се качвам и един мъж ми показва с тая ръка. С тая ръка съм разстрелял над 350 гадове. Истия гадове. Слизам селото и питам, познавате ли? Да, познаваме. Абе, каза ми, че е разстрелял 350. Може би като му имаш доверие. Може да имаш доверие. Много доверие. Изтрепал е и е разплакал 350 български семейства. И той се мисли за герой. Катастрофира, първият му син и умря. Катастрофира, вторият му син немаха деца. Катастрофира, вземаха си детенци от дом, майка и дете. Катастрофираха с колата, той, сина му загине и снаха му, детенцето, което не е от неговата кръв, нема дръскотина по него. Нема дръскотина. Тогава ще стане брат Христо, тогава брати и сестри ще стане милостта и покаянието над българския народ. Господи, ако баща ми е проливал кръв, ако има кръвни на дядо ми, прадядо ми, опази ме, цар Давид се моли, ние не може да се помни. Цар Давид се моли, опази ме от кръвнина. Знаете ли кой е кръвнина? Ако дядо му е провел кръв, тая кръв вика за отмъщение. И рано ли късно тая кръв? Рано ли късно тая кръв изисква отмъщение. И затова ние внимавайте също така, сега вече няма да говорим за политика, ама не се занимавайте с политика. Вие гласувате за хора, които вършат безобразие над България, продават България и ставате съучастници. Вие ставате съучастници. Добре. Последно. Ще благослови, когато ще благослови. Да. И ще накаже, когато ще накаже. Да бъде Божията воля. Амин. Да бъде Божията воля. Да бъде Божията воля. Иска ли някой да бъде благословен? Да. Да се покае. Да изповеда греховете си. Да се отрече от наследствени грехове. Да се отрече от тия партии и организации, които са грабили. Казвай, брат. Еми, това е всъщност, което ти го каза. Аз продължавам. Моли се, опази. Да не опази Господ. От земетърси. Така, аз част от стихове само ще кажа. Своите си ще опазя. Някъде апостол Петър каза, знае Господ как да опази своите си. С каквато мерка мере ще им се отмери и ще им се притури. Това е на друго место. И след това пък на трето место се казва, към милостивия, милостив ще се явиш. Към искрения, с искрено сърце се явиш. Към лукавия, ще му възлез хората лукавство. Това са откъсто стиха, но го отслужда. За Славка, майката на Калинка, де сте и предлагали с екстрасенс лечение, значи виждам един мъж, който бие голям барабан. Магиосници, това са барабани, чародеи, шамани. Така, за Пантелей, мъщеска, като се молих, виждам гръбначния му стълб, все едно през гръбначния му стълб минава луминесцентна фура. Свети. Така. Да свет не е от здраве. За по повод на това, което каза сестрата, че живеят тия хора три години на семейни начала. Имах две видения по отношение на тия, които живеят на семейни начала и тия, които нямат църковен брак. Първо виждам един огромен казан. В казана гри гной. И толкова силно, такава силна топлина се отделя, че всичко свети. Обаче около казана е пълна тъмнина. И в казана има човек, на който се виждат само малка част от пръстите на ръцете и малка част от главата. И през цялото време този човек гори в тая гной. Другото видение, което е за тия, които не са сключили църковен брак.
беше един човек с ужасена физиономия, ококорени очи и отворена уста. И чувам неистов вик, ама такъв вик никога не съм чувал. Така крещи, така пищи, че просто в изключително. Кажете на тия хора, макар 40 години, може би те са, не са християни, за да не са докоснати до сега от някакво наказание, значи не са християни. Милост, милост Божия. Да, милост наистина, но да сключат брак и да се венчаят, защото ще ви кажа, свидетел съм на такъв случай, при който настъпи смърт за един член на семейството. За списъка с първо за Нада, която е с рак. Един парен локомотив тръгва да върви. Ще подейства Господ там, при Нада. Сила. За дрехите, когато ги пое дрехите, виждам, те просто се превърнаха в факел, горящ факел. За изпитите, един човек копае с мотик. За вероучението, ами всички вие, които познавате Библията, сигурно имате деца и внуци. Не учете ги, това е вероучението. Който в България познава Бога, докато ги чакате уния отгоре, симпатяги в кавички, може да помогнете на тия дечица, не на едно, на две, има организации, може да се направи нещо. И без държавата, държавата нищо няма да ви каже. Това не е незаконно. Това не е незаконно. Може дори в училищата да се прави. Как може? Аз чувах, че в училищата се практикува йога и не знам какви други курсове за деца и айкидо и бойни изкуства, значи това може, а вероучение не може. Така ли? Така е. Не става? Не става. Бог да ви благослови. От древност има запис за тази мъченица Божия, Марина, наречена, която е била дъщеря на езически жрец и е била възпитавана в вяра в много богове. Баща е възпитал в такова идолопоклонство. Свършихме ли вече с местните? Еми не знам, кой каквото иска, казахме да го извършим и да спрем. Разбираме ли как е трудно да задържим Божията благодат при нас? Трудно е, защото непрекъснато вниманието ни бяга по всякакви места. По чужди и пусти места бяга нашето внимание. А Господ ни очаква. Очаква ни да отправим взор духовен към Него. Да се обърнем към Него и да пожелаем докосване. Искрено. Свято докосване. Докосване на очистване, на освещение. Докосване на милост. Ако го поискаме, никому Господ не е отказал. Абсолютно на никого. Никое искрено сърце, което се стреми към Бога, не е останало празно. И аз даже бих помолил да затворим тая врата, за да може който иска там да си говори, но вие, които искате да слушате, да може да чуете. Пренебрегваме ги тези слова, които са записани за света Марина или за някой друг Божий угодник, но на пръв поглед може да ни изглежда много близко до други подобни събития. Обаче това е една съдба на Божия рабиня, която е отдала живота си в пълнота на служба на Бога. И затова си заслужава да бъдем внимателни какво се е случило с нея.
Много от преследваните християни, тогава е било такова време, трети век. Трети век е времето между годината 200 и годината 300. Жестоки преследвания в тия години. Много от християните са се криели в пустини и в планини. Мнозина са оставали в градовете, обаче са започнали като прикрито да живеят. Не са се отказвали от християнство, но са били просеци, старали се да проповядват и да разпространяват Словото Божие. Вижте колко интересно се говори тук за този тип християни, които не са бягали да се крият. Някои от тях не са изявявали веднага своята принадлежност на вярата и са продължавали да проповядват, но скрито, тайно. От един такъв християнин, 12-годишната вече Марина, големичка, за първ път чула за Господа и сърцето ѝ се изпълнило с любов към Него. Много желала да получи светокръщение, но поради тия гонения не е имало нито в града, нито в околностите свещени, чрез когото да може да участва в това таинство. Марина се оставила на Бога и очаквала Неговата воля. Между това не се бояла открито да изповядва името на Господа и макар да знаела, че може да бъде подложена на гонение. Пръв нейн гонител станал самия нейн баща. Той бил ревностен поклонник на идолите и когато узнал, че дъщеря му вярва в Христос, намразила и започнал да се отнася с нея много жестоко. Марина вече била в 16-та си година. Веднъж в околността на града тя срещнала Олимври, управител на източните части на Римската империя. Идвал в техния град, за да предава на съд християни. Необикновената красота на Марина така поразила управителя, че му дошла мисъл да я вземе за жена. Той влязъл в разговор с нея, разпитал е за родителите, за нейното име и звание. Марина със скромност отговорила на всичко, не скрила и това, че вярва в Бога на християните и че желая да се посвети на служение на Него. Като чул това, управителът веднага заповядал на войниците да хванат Марина и да я водят след него през града. Без обаче да й направят каквото и да било зло. Той се надявал, че лесно ще може да склони младата девойка да се отрече от християнската вяра. На другия ден Марина била доведена на съд. Управителят ласкаво й казал: вижда боговете и че аз жаля твоята младост и искам да те спася. Послушай ме, принеси жертва на боговете и ще ти дам богати дарове и така ще устроя съдбата ти, че на теб ще завиждат всички твои връстници. Аз се научих да изповядвам Отца, Сина и Светия Дух. Един Бог в три лица и Нему да принасям хвалебна жертва, отговорила девойката. Не мога на бездушни идоли да въздавам чест, която принадлежи на моя Създател. Управителя започнал да обещава девойката, старал се да я склони чрез обещания, да я сплаши чрез закани. Всичко това било напусто. Девойката казвала: аз искам да си остана вярна рабиня на моя Бог, който доброволно е пострадал за мен. Ти няма да ме сплашиш чрез закани, защото чрез страданията ще ме укрепи оня, на когото се уповавам. Разгневил се управителя и заповядал да бият Марина. Под жестоките удари от нея потекла кръв. После приковали девойката на едно дърво и стъргали тялото ѝ с железни остриета. Подкрепена чрез сила отгоре, Марина понесла търпеливо ужасното мъчение. След това едва жива я затворили в тъмница.
тъмницата, тя изведнъж видяла над себе си сияещ кръст, който озарил тъмничния мрак. Чули се думите: «Радвай се, Марина, защото ти победи злобата на врага. Радвай се, защото скоро, както мъдрите девойки, ще влезеш в чертога на твоя жених, безсмъртния небесен цар». Амин. Сърцето на Марина се изпълнило с неизказана радост. В същото време тя почувствала, че раните й заздравяват и на тялото всички рани, и се връщат силите. Тя помолила Бога да я удостои със свето кръщение, да измита чрез него да влезе в небесния чертог. Палата. Това означава чертог. Когато на другия ден отново извели Марина на съд, всички останали изумени и видяли, че тя е здрава и радостна. Някои от езичниците познали силата Божия, а други приписвали на някакво магиосничество изцерението на девицата. Управителя отново е убеждавал да остави своята вяра и да се поклони на боговете, които според него и дарили изцеление. Не мога да оставя моя Бог, който ми показа чудната си милост, отговорила Марина. Започнали нови ужасни изтезания, тялото на мъченицата наново било разрязвано и разранявано, а раните опалвани с огън. Марина със твърдост понасяла мъченията. Тя непрестанно се моляла Богу и да я удостои да мине и през водата на кръщението, както е минала през огън за неговото име. Тия молитвени думи навели управителя на мисълта да удави светата мъченица. Той заповядал да донесат грамадна каца с вода в нея и да хвърлят здраво завързаната девойка. Марина извикала: «Господи Исусе Христе, който си счупил оковите на смъртта и на ада, милостиво погледни на Твоята рабиня, развържи моите вериги и нека тая вода да ми бъде желаното за мен свето кръщение и възраждане за живот вечен». Едва свършила молитвата си и веригите се разкъсали и неизказвана светлина я огряла. Мъченицата стояла във водата и пеела хвалебна песен на Бога Всевишни. Най-после управителя я осъдил на смърт. Преди смъртта Марина се обърнала към събралия си народ и го увещавала да познае истинния Бог, а не да се кланя на бездушните изтукани и идоли. След това се помолила за всички. В пресмъртния си час тя се удостоила да види самият Христос, който е призвал към вечен покой. Тогава Марина навела глава под меча на палач. Да бъде славата на Бога Отца, Господа Исуса Христа и Светия Дух. Амин. Ами, да завършим, ако искате, молитвеното събрание. Господи Боже, ето ние бяхме тук и очаквахме Твоето присъствие. Благодарим Ти за това, че всяко едно искрено сърце Ти посети по своя начин. Молим Те, споходи ни и ни съпроводи, докато се прибираме в домовете си. Амин. Да занесем Твоята чудна благодат с Амин. Нас, Господи. Алелуя. И така да бъде до следващото ни събиране. Идете си с Божия мир и Божията благодат в къщи. Благодата на Господа Исуса Христа, любовта на Бога Отца, ръководството и общението със Светия Божий Дух да бъдат с всички вас. Амин. С домовете и родовете ни. Амин. С църквата в България. Амин. С всички Божии люди по целия свят. Амин. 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 Божия мир и Божията благодат да са с вас. И с теб. Амин.